Усилни времена. 20-та неделна беседа, държана от учителя на 18 февруари 1934 година. 10 часа сутринта, София, Изгрев. Чете Иванка Петрова. Отче наш. Песента ще се развеселя. Ще прочета трета глава от второто послание към Тимотея. Песента Духът Божи. И това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилни времена. Неприятното в живота показва всякога едно отклонение от онази права посока, в която човек трябва да върви. Всяко препятствие, всяко усилие, в какъвто и размер да е, показва едно малко отклонение от правия, от естествения път на живота. Под думата естествено разбират естествен човек, който не може да разбере духовните работи. Естествен път е онзи, който е определен. Значи има един определен път. В този път хората ходят без да знаят. Животните ходят по инстинкт, а човек върви по интуиция вътрешна. Значи има неща, които да направляват. Сега ние виждаме в съвременните методи, според съвременните педагози, които говорят, как трябва да се възпитава човекът. За да се възпитава човек, трябва да го оставим да влезе в естествения път на природата. Като казваме естество, ние разбираме слабите страни. Казваме, това е в естеството на човек. Обаче разбираме и добрата страна, защото в естеството на човека има две страни, които са вложени в него, добра и лоша. Ще настанат усилни времена. Усилните времена показват, че човешкото взима надмощие. Усилните времена се проявиха в органическия свят, когато човек се яви. Преди човека е имало пак усилни времена между по-нищите животни, но при човека се забелязва една епоха на личния егоизъм. Ние сме вече във втората фаза на личния, индивидуалния живот на човека и минаваме в третата фаза на живота, а именно колективния егоизъм, който сега преживяват народите. Личният, индивидуалният егоизъм стана причина човек да изгуби, понеже то влезна в разрез с народите и с всичко онова, което съществуваше в рая. Под рай разбираме установения ред на нещата, в който съществуваше една разумност. В личния егоизъм хората трябваше да напуснат рая, вследствие на което след дълъг период, който наричат еволюция, ще дойдат още по-добри условия. При тази еволюция ние наричаме еволюция на човешкото отклонение, т.е. деволюция. Деволюция не в този смисъл на отклонение на човешкия дух, на разумността в него, което има особено мнение за нещата, но отклонение на разумното. Някой път казват, че дяволът е този човек, че дяволът е причина. Не, дяволът е умен. Не в този смисъл, че дяволът е лош, защото когато се констатира злото в човека, виждаме, че злото само по себе си не съществува, то винаги е във връзка с доброто. Доброто и злото вървят заедно. Ти никога не можеш да отделиш доброто от злото. Сега философски като разсъждавате, вие може да дойдете до едно противоречие и да кажете, тогава как ще се спасим? Вие не трябва да поставяте злото в света, няма защо и да го поддържате в себе си. На огъня може да се греем, но няма защо да го туреме в къщата да запали къщата. Иначе не е лошо да се поддържа огънят. Когато говорите за злото, се подразбира, че вие сте турили огъня в неестествено положение, следствие на което е изгорил къщата. Не, в къщата огън не може да остане. Това значи да туриш злото не на място. Този огън, т.е. личният егоизъм, днес изгаря всички. Станала е цяла каша. Ние се стремим към друго нещо. Сега европейските народи минават в друга фаза, в колективният егоизъм. Днес всички народи се стремят да се обосноват като една фамилия, да живеят добре помежду си. Тъй вълкът се обославя, грижи се за децата си. Така и овцата се грижи за децата си.
Да оставим въпроса дали вълкът постъпва добре или не, то е друга работа. И вълкът си има свое мнение, той казва: аз имам право да изям овцата. Но и овцата казва: аз имам право да ям тревата. Ако турите вълка натясно, той ще каже: ако овцата се откаже от тревата, и аз ще се откажа от овцата. Но докато тя не се отказва от тревата, и аз не се отказвам от овцата. Както виждате, вълкът разсъждава здраво, логика има той. Сега искам да ви представя мисълта си ясна чрез един окултен разказ. Ще го представя в идеална форма. Като се явило желязото в света, в него се явила идеята, че то може да оправи света. И затова отишло при един майстор, който се занимавал с естеството на желязото, и му казало: аз имам един проект да се оправи светът чрез мене. Ако ме слушат хората, всичко ще туря в ред и порядък. Добре, ще направим един опит, да видим доколко твоят опит ще излезе добър. Майсторът тури желязото в огнището и после изважда го с клещи, чукал го от тук, от там, правил това, онова, докато направил от него гвозди и чукове, брави, свредили и други. И след това казал на желязото: сега ще си отидеш и втори път ще се явиш при мене да си кажеш резултатите от твоя проект. Върнало се желязото и го запитали какво направи. Нищо не направих. Турика ме в едно огнище, нагорещиха ме, чукаха ме от тук от там, попаднах на един неразбран човек, който не можа да разбере нищо от моята философия. Обръщат се сега гвоздите, чуковите, брадвите, децата на желязото към баща си и казват: татко, ти не можа да разрешиш този въпрос, не знаеше как да постъпиш с този човек, не ти стигаше умът. Започват те да дават на баща си ум. Гвоздият казал: сега аз не ще ида при този железар майстор, познавам вече характера му, знам, че е неразбран човек. Ще отида при един земледелец да му кажа как мога да бъда полезен на човечеството. Иди, синко, нямам нищо против това и аз искам да видя какъв ще бъде твоят проект. Гвоздият отива при един земледелец и му казва: имам един проект. Какъв е той? Искам да оправя света. Ела, ще те опитам. В къщата си имам две гради, които не могат да се спогодят, искам да опитам сега твоята теория. Той взел чука, наблъскал гвоздия на едната града и го оставил. По едно време дошла голяма буря, съборила къщата и гвоздият излезнал от градата и се върнал при баща си. Какво има? Остави се, неразбран човек излезна земледелецът, тури ме да примирявам две гради. Та те не могат да се примирят. Тогава чукът казва на баща си: на баща ми и брат ми не им стига умът, и двамата отидоха при неразбрани хора. Аз ще отида сега, ще намеря някого да му покажа моя проект, като чук какво мога да направя в света. Отишъл той при каменаря, разправил му своя проект, каменаря казал: добре, ще ти опитам. Той взел чука и отишъл в планината, където прекарал цяла година и чукал камъни от канарите. Като свършил работата си, захвърлил чука. Чукът отишъл при баща си и казал: и каменарят не приема никакъв проект. Сега ще спра до тук. След това отишли и брадвата, и свределът, и тях употребили за работа, брадвата да сече дърва, свределът да пробива дубки, но от всички хора, на които се натъкнали, те останали недоволни като неразбрани хора. Най-после волът казал: то се вижда, желязото не можа да оправи света, но аз ще отида при човека да му покажа какъв проект имам за това. Отишъл волът на гости при човека и като го видял, разказал му своя проект. Човекът го запитал: можеш ли да носиш юлар? Каквото искаш, мога, но един хубав проект имам. Добре, казва човека. Тури му един юлар, един хомот и цяла година орал с него. Връща се най-после и волът казва: и аз не разбирам как може да не приеме моят проект. Вместо да го приеме, тури ми оларе, тури ми хомот и ме впрегна на работа. Отишла и рибата при човека да му даде своя проект за модерното плаване. Той хванала рибата, турила на пиростията и я опекал. Тя се мърдала и казала: тия хора не разбират, опекоха ме и никакъв проект не разбраха. Най-после, като ходили всички и се натъквали все на неприятни работи, дошъл ред и до детето. То като помислило, казало си: и аз ще отида при човека да му дам своя проект.
Той отишъл при един голям учен професор и му казал: «Моля ти се, аз сега се родих, малко дете съм, нищо не зная, нямам никакъв проект, дойдох вие да ми дадете някаква работа. Готов съм на каквато работа ме поставите. Ех, на тебе ще дадем най-леката работа да се учиш». Та сега всички учени хора, които дохождат да си дават проектите, са турени на работа. Единствените свободни хора, които най-малко работа вършат, това са децата, защото те са дошли без никакви проекти. Този разказ е създаден по причина на това, че хората са ходили да дават ум на Господа. Всички хора, които са на земята сега, все са давали ум на Господа, вследствие на което той ги е турил на работа. И волът, и конят, и птицата, и рибата, и хората. Всички са дошли на земята, за да осъществят своите проекти. Само детето се въздържало да даде своя проект. Ако вървим по пътя на желязото, от нас ще излязат гвозди и чукове, брадви, свредели. Ако вървим по пътя на воловете, хомоти и гемове ще ни турят. Ако носим ума на рибите, само пиростии ще се образуват, само огнища и консерви ще се правят. И най-после, ако носим ума на детето, светът ще се поправи. Затова казва Христос: ако не станете като малките деца... И Христос, като разглежда тази история, намира, че най-подходящото положение е на детето и казва: за такива е Царството Божие. Всички други живеят сега в усилни времена. Защо? Понеже личният егоизъм е установеният закон, който тласка цялото човечество. Няма същество в света, което да не е под влияние на личния индивидуалния егоизъм. Следователно, всяко същество разглежда нещата само от свое гледище. И когато хората говорят за някакъв си морал и закон, той е по отношение само на техния личен егоизъм. Рядко се срещат хора, които истински разсъждават. Ако разглеждате света от единия до другия край, вие ще видите навсякъде закона на насилието, който проистича от егоизма на човека. Той сам го създава. За пример, богатият, който измъчва сиромаха, и сиромахът, когато измъчва, и двамата са егоисти. Ако вие размените местата им, турите сиромаха на мястото на богатия и богатия на мястото на сиромаха, ще видите, че те по нищо не се различават. Ако турите сиромаха на мястото на богатия без никакъв договор, той няма да се замисли даже и ще каже, че всичкото, каквото богатият има, е негово. Та сега ние търсим причината на злото в света. Откъде е дошлото? Много просто. От личния егоизъм на човека. Ако се освободим от него, ще влезем в колективния егоизъм. Може да се съберат 100, 200, 300 и повече хиляди хора на едно място, но при този колективен егоизъм, който съществува между тях, никакъв закон не можете да приложите. Ето, има общество на народите създадено, но всички партии, всички общества, които съществуват в държавите, имат за принцип личният егоизъм. Той е основата. И ще видите, около него има неща привидни, уж за човечеството, за морала и за свободата, но всички имат за задачи подобрението на личността на човека. И то е добре, не е лошо, но хората са минали вече крайния предел. Ние никога не се спираме върху онези големи страдания, които причиняваме на млекопитаещите с нашия егоизъм, вследствие на което ги избиваме повече, отколкото трябва. Хората не само, че себе си избиват, но и млекопитаещите безразборно избиват. Вследствие на това избиване, в цялата сегашна култура се създаде едно положение ужасно. Всичките сегашни болести се дължат все на това избиване на млекопитаещите. Както и с изсичането на горите. Ако се изсекат всички гори, ще се унищожи и цялата цивилизация. Трябва да се спре изсичането на горите. Горивото, което е необходимо за хората, те ще могат да го намерят от други места в природата. Нека да оставим сега в растителното царство да се установи онзи установен ред и порядък, но също така да се установи редът и между млекопитаещите. Сега аз не искам да вземете отговорността само върху себе си и да мислите, че един човек може да оправи света. Първият човек, който създаде той положение, беше Адам,
който ще бъде в състояние да изправи света. Законът е такъв. Онзи, който е направил прегрешението, той е в сила да изправи своето прегрешение. Онзи, чрез когото злото е влязло в света, чрез него може да влезе и доброто. Две положения. Тогава аз привеждам закона. Всеки един човек, вземете в най-малък размер, е отговорен за своята съдба. Той не е отговорен за онова, което става в света, за него той не може да бъде причината, но за малкото отклонение, за малкото зло, което е направил, той е отговорен. Има и някои странични външни влияния, но за създаването на най-малкото зло, той е причината. Следователно, той е в състояние да изправи това положение. Ако не беше така, тогава нещата в света никога не биха могли да се изправят. Защото ако един човек не може да изправи себе си, как ще могат тогава 10 души, събрани на едно място, да оправят целия свят? Тъй, щото въпросът е до единицата. Значи, ако един може да оправи целия свят, тогава и вторият, и третият, и четвъртият, тези умни хора, като се съберат на едно място, ще се изправят и ще бъдат в сила да изправят и цялото човечество. Каквито са разбиранията в индивидуалните отношения, такива ще бъдат разбиранията и в колективните отношения. Животът, който народите сега минават, е резултат на тяхното минало. Злото, което сега съществува в човечеството, е резултат на злото в миналото. Това е един трън в него. Такова е естеството на тръна. Ако имаш една бомба, пълна с взривни вещества, тя не е направена в този момент, тя отдавна е направена, но сега може да експлодира. Също така и всяка отрова носи в себе си разрушителна сила. Вземете, например, една киселина, всички елементи не са еднакво разрушителни. В азотната киселина, например, азотът е причина за разрушителното й действие. Като извадите азота отделно, останалите два елемента са безвредни. Ако имате сярна киселина и извадите от нея сярата, останалите два елемента са безвредни. Също така и в човека има един вреден елемент, той е неговият личен егоизъм. Той е мощното разрушителното. Не е въпросът да се унищожи, но този личен егоизъм трябва да се извади. Той не трябва да направи цялото, целия живот на човека киселина. В химията има киселини, основи и соли. По естество киселините представят мъжкия принцип – мъжът, основите – женския принцип – жената, а солите – това са децата. Следователно, когато казваме, че ни трябва сол, значи деца ни трябват. Като дойде солта, тя носи със себе си желание за учение, значи тя носи нещо добро. Обаче основите и киселините са необходими, за да се раждат децата. Ако няма киселина и основа, сол не може да се роди. Това е една аналогия. Тогава вие ще кажете, защо съществува злото. Злото е мъжът, доброто е жената, ако е детето. Вие сами ще кажете. Като се съединят мъжът и жената заедно, ражда се детето. Мъжът като киселина става лош, значи законът сам по себе си е лош. Но щом влезе в съединение, той изменя своето естество. Защо? Защото може да се неутрализира. Основата го неутрализира. Азотът е краен консерватор. Той има желание да седи само на едно място. Като се явиш при него, ще седиш с крайно благоговение. Той ще ти покаже какво трябва да правиш, докато си при него. Не трябва да мърдаш, защото той не обича движенията. Той е баща на децата. Щом азотът е баща на елементите, тогава кой елемент е майката? Водородът е майката, а кислородът е синът. Това е фигуративна химия. Като влезете в тази химия, може да работите с нейните елементи. Сега мнозина се занимават само с материалната химия, с физическата химия, но химията има и други свойства, които хората не са научили. Вие може да предизвикате злото и в най-добрия човек. Как? Ако не знаете как да постъпите с него, тогава обратно. Ако знаете как да постъпите с най-лошия човек, вие може да предизвикате доброто в него. Едно агне никога не може да предизвика в един вълк едно благородно чувство. Малкото дете, като се роди като дете,
Ако агнето вземе вълча форма, като дете може да предизвика във вълка съвсем други чувства да е разположен. Ако вие сега в дадения случай, защото се казва вълците облечени в овчи кожи, ако лошите хора може да се облекат в овчи кожи, защо добрите да не се облекат във вълчи кожи? Какво лошо има, ако един човек се облече с вълча кожа? Вълк няма да стане. Както един вълк, който се облече в овча кожа, овца няма да стане. Така и една овца, която се облече във вълча кожа, вълк няма да стане. Защо овцата да няма право да се облече във вълчата кожа? Значи вълкът има право да се облече в овча кожа, овцата няма право. Разбирам, но той го наричат в съвременния живот политика. Сега аз не защитавам, аз обяснявам. Аз обяснявам онова, което е в природата. Аз в света не може да взема никаква страна, защото когато и да защитавам, правото не е там. Човек не може да защити овцата, не може да защити и вълка. Те сами са в състояние да се защищават. Може да вземеш страната, дето е овцата, но и вълкът и той е прав. Вълкът, както и да го уверявате, все има една хуманност. Да ви кажа къде е хуманността на вълка. И той има хуманност. Вълкът никога не изяда болна овца. Оставете една болна овца в гората, той като мине, ще я побутне с муцуната, казва, ти гледай да оздравееш, вземи грижа за себе си. След като оздравее овцата, ако втори път я намери здрава, тогава изменя философията си. И давам му правото в дадения случай. Че е благороден, аз не искам да оправдавам, аз само да обясня. Има неща в света, които съществуват. Защо и за какво има свои причини? Нещата зависят от какво гледище ги разглеждаме. Та казвам, от гледище на човешкото развитие, човек е дошъл до едно място, гдето не живее съобразно със своето естество. Не живее и ето на какво основание не живее със своето естество. В животинското царство всичките животни вървят по линията на баща си и майка си без изключение. Едно агне мяза е или на баща си, или на майка си по характер. У човека има едно грамадно различие. Много пъти синът мяза на четвърто, пето, десето поколение назад по характер. По всичко се отличава и никак не мяза на баща си. Тъй както живеят баща му и майка му, те са трезво мислищи, а пък той е разпуснат в нравите. Как ще обясните сега? Той го наричаме атавизъм. Но това нищо не обяснява. Това е законът на отклонението. Когато се раждат добрите хора в света, в природата се раждат при известни времена. Не се раждат всякога. Добрите хора се раждат в определено време, точно определено за добрите и за лошите хора. Ако психологически се изследва раждането на вълците, раждането на овците, раждането на пчелите, на растенията, тъй както стават, ще се извади отлична наука да се види как се размножават, какви са законите на размножението. После, това е необходимо при възпитанието на хората. Там е пак същият закон. Да се възпитава един човек, трябва да се разбира дълбоко естеството му. Апостол Павел, когато казва, че по закон никой няма да се оправдае, по закон разбираме той човешкото мнение. Законът в света на човешкото мнение. По човешки никой не може да се спаси. По човешки, тъй както хората живеят, никой не може да се подигне. Сега ние оправдаваме и казваме, богатия човек може да има 100, 200, 300, 400, 1 милиард, 10 милиарда. Питам. Този богатия човек от гледището на природата има ли право да държи този всичкия капитал струпан на едно място за своето благо? Няма право. То е едно насилие. Един човек може да изколи хиляди животни. Той може да се позволи това, но той няма право. В божествения ред някой път животните може да станат жертва на хората. Жертвата се позволява, но той трябва да стане разумно. Не трябва да стане в разрез с законите на природата. Ако стане в разрез с природата, нарушава се нейното равновесие, което се отразява върху бъдещите поколения. Сега много пъти в Библията се взема, има едно обяснение за един плод. Казва се, че Ева изяла една ябълка. Че Ева изяла една ябълка. Какво зло има, че изяла една ябълка?
Защо от една ябълка да произлезе такова зло, от което хората и сега не може да се освободят? Той е избор на онази неестествена храна. Грехопадението започва с месоядството в света. Падането на ангелите се дължи на месоядството. Един човек, който е месоядец, може да направи всички престъпления. Всички хора, които са месоядци, техният морал е до плевнята. Може да ви преведа ред примери, какво нещо е. Хората едни други може да се ядат. Тя е една епоха, когато хората са се изяждали, когато човек се е изопачил. Имаме доста разкази, колко от американските проповедници са били изяждани, опичани. Аз слушах веднъж един английски проповедник, който отучил месоядците. Преди него десетина проповедници били изядени. Той казва: «А ако е за мен, и аз ще ида да ме изядат». Но той знае закона за масовото внушение. И като ги вижда, тракат им зъбите, но той ги гледа, те отстъпват и сплашва ги, казва: «Не може да ме изядете мене». Той не е за ядене. В него има други трептения. Ще кажете, че се е молил. Хич не се е молил, но в себе си трябва да обуздаем злото и да го турим на работа. Че ако ти не можеш да вземеш сериозен вид отвън, ще туриш едно положение да се самообуздаваш. Казвате, защо са усилните времена? За да се покаже какъв характер имате вие. Слушал съм и млади, и стари да казват: «Не съм ли свободен да правя каквото искам?» Само робите може да правят каквото искате. Робът кой е? Онзи, който казва, че всичко може да направи, той е един войник, на когото му заповядват. Той направи, онуй направи и той прави. Ти си под команда. Ти си свободен само духом, когато ти не правиш това, което ти заповядват. Вие разбирате, че ако правите той, което искате, че вие сте свободни. Но като правите онова, което не трябва, вие ще бъдете ли свободни? Има неща естествени за човека. Там, дето е изворът, там е свободата. Дето си свободен, ти ще провериш своята свобода. Най-голямата сила на човека седи в това да се откаже да прави зло. Или друго яче казано, той не трябва да става слуга на злото. Или той трябва да бъде свободен, най-малко свободен. Или ако не може да бъде господар, да бъде свободен. Второто положение. Той трябва да бъде господар на злото. Да бъдеш господар, значи да туриш това зло на работа. Сега, за пример, научните изследвания показват, че някои хора са миролюбиви. Има хора, които не може да извършат престъпление. Устройството им е такова, че не може да извършат престъпление. Няма достатъчно енергия. Има хора, които са така създадени, че за тях да убиете толкова лесно, както да се откъсне главата на една муха. Така казано е, че в света съществува един закон на внушение, който работи отвън. Ако ти по едно невнимание в света останеш дълго време да живееш на физическото поле, в материалния свят, да се занимаваш само със своето материално подобрение, ти непременно ще извършиш престъпление, защото всичката енергия ще се събере при ушите и без да искаш ще стане една експлозия. Следователно, психологически ти трябва да знаеш на деня колко часа да работиш физически, колко часа да работиш духовно за чувствата и колко часа да работиш за мислите. Постоянно трябва да има слизане и качване. Ако става той движение в ума ти, в сърцето, в тялото, престъпленията са изключени. Ако седиш само на едно място и водиш еднообразен живот, непременно престъплението ще изпъкне и тогава ще се явят разни обекти. Светът е пълен с обекти, които ще те извадят от онова равновесие, в което ти се намираш. Искате вие да схванете той, което може да ви бъде полезно, не да се плашите. Много пъти вие се плашите от злото. Много пъти вие се плашите от по-зло. Много пъти вие се плашите от лошите времена, много пъти вие се плашите от сегашното положение. Казвате, какво ще стане със света? Какво ще стане със света? Къщи, които са прогнили, на които градите са черодясали, ще се съборят. Онези къщи, които нямат добра основа, ще паднат.
пътищата, които не са добре послани, ще се развалят. Реформа ще стане навсякъде. Всичко онова, което е добре построено, ще се устрои. Казвам, за сега се заражда един неестествен страх. Ние искаме да оправим света, ние желаем да се оправи светът. Хубаво ето и желание, аз не го отричам. Ще се оправи светът. Но тъй както ние мислим, светът по никой начин няма да се оправи. Всичкото, което става в света сега, то ще послужи само като средство. Настъпил е вече колективният егоизъм в света, какво ще правите? Например, води се една малка революция, както в Австрия. Днес държавата е колективна единица, не е тъй слаба. Тя има оръжие, картечници, ще се въоръжат. 10-15 души добре и ще се борят с държавата. Какъв смисъл има слабият да води война с силния? По някой път гледам, аз като отида при пчелите, по някой път са ме нападнали, за да ми покажат, че не трябва да съм близо до кошера. Казвам, моля, чакайте. Те искат да си забият жилото. Една сестра страдаше от ревматизъм, боеше се да не усъкатее кръкът и оплашила се беше. Заведох я при кошера, разгневи ги и като накацаха на кръка й, повече от 20 пчели я охапаха и оздравя. Бомбардираха я пчелите със своите картечници и казвам, че тази неизцерима болест оздравя. Подложи се на този картечен огън. Разумните същества ще го употребят за лекуване. Всяка пчела, която ожилва, ще умре. И пчелата ще каже, аз умрях за своето отечество. Ако не бях отишъл при този кошер, тя нямаше да умре. До някъде е прав този възглед, но той е посторонно. Силата на пчелите седи в онова изкуство. Събирането на мед, използване времето да събират, в крайен случай нападат, за да защитят своето богатство. И казвам, всички организации, които съществуват в света, това са данни, с които човечеството трябва да си послужи. Човечеството трябва да проучи живота на всички млекопитаещи, трябва да проучи живота на рибите, трябва да проучи живота на птиците и най-после трябва да проучи живота на първите раси, докато дойде до сегашната бяла раса. И той трябва да бъде една настолна книга, за да се извади една поука. Какъв трябва да бъде сегашният ред, който искате да установите? Ако искате да установите един социален строй, аз ви казвам, на какво трябва да почива той. Аз ще ви кажа, на какво почива вашето тяло. В тялото съществува един ред. 10 милиона клетки служат, работят, приготовляват този сок и после изпращат. Има клетки, които работят в белите дробове. Всяка клетка, когато организмът е нормален, всяка клетка взема достатъчно храна, за да живее. После нечистото се изхвърля навън, става пълно пречистване. Идеалното положение на тялото е, когато човек е здрав. Но щом съгреши човек, веднага неговата поща, съобщенията се задръстват и тогава се появяват разните болести, които лекарите лекуват по-своему. Може да ги лекуват, не е лошо да се лекуват, но казвам, природата има един особен начин за лекуване. Една особена лекция трябва да ви държа, която всеки може да приложи върху себе си. От този начин вие не трябва да очаквате едни бързи резултати. Най-малко трябва да чакате година и половина, за да добиете един микроскопически резултат. Трябва да чакате година и половина, не изведнъж да добиете. И ако имате микроскопически резултат в година и половина, през цялата година този резултат ще се увеличава, вие ще бъдете сигурни и мощни. Мнозина са казвали, кажи ни, може да се храни, но казаното трябва да се направи, трябва да се приложи вече. Идва една сестра при мен и ми казва, аз, учителю, имам голяма вяра в тебе, ти всичко можеш да направиш. Казвам, права си, аз всичко може да направя за себе си, но всичко за тебе не може да направя. Ако река да направя и за тебе всичко, ще наруша свободата, която имаш. Аз за тебе не може да ям, не може да мисля. Дъщерята, казва, тя се намира в критическо положение. Аз като майка влизаме в положението, тя я обича и тя казва, обещай и от тебе зависи. Не мога да обещая. Като имаш вяра, ще оздравее дъщеря ти. Пък като нямаш тогава, пък ако и дъщеря ти няма вяра... Аз мълча, право има.
Зная какво ще каже, не искам да го кажа, за да не стане. Искам, казва, да ми обещаеш. Който обещава, той плаща. Аз ще платя, пък друг ще свири свирнята. И няма да излезе такава, каквато аз искам. Да казвам, трябва да се държите на същото правило. Много пъти вашето тяло трябва да се подчини на вашето чувство трябва да се подчини на вашата мисъл трябва да се подчини на вашия дух. Но онова великото, разумното, то е един процес. Тялото трябва да се подчини. Несвоеволно чувствата ти трябва да се подчинят на мислите. Мисълта трябва да се подчини на човешкия дух. То е една редица. Станеш сутрин, ти си се обезверил и казваш, дали съществува нещо разумно в света, дали съществува някакъв Господ, дали съществуват разумни същества. И тогава ти ще търсиш някой философ да ти казва и доказва, дали има Господ или не. Само на слепите ще доказва, че има греещо слънце. На другите не трябва да им се доказва, на тях казваме, ела и виж. Вие казвате да се докаже. И започват тогава, по 3, 4, 5 начина. И има да се докаже, че има Господ. Хубаво, аз го доказвам. Има един мъртъв човек, казвам му тъй. Ти вярваш ли, че има Господ? Ритам го веднъж с кръка, той мълчи, образува се в него чувствуването и той започва да се движи. Почувствува, че някой го е ритнал, след той му казвам, той чувствува, че има нещо, което въздейства върху него. Той не знае. Казвам, вярваш ли в хляба? Пак нищо не казва, като го ритне, събуди се в него вкусът, като му дам хляб, разбираме, започва да яде. Дам цвете да мирише, не разбира. Като го ритна, още веднъж отвори се носът. Говори му, той не чува. Като го ритна, той започва да чува. Най-после сляпе не вижда. Като го ритна и започва да вижда. 5 пъти като го ритна, всичките сетива се отварят от всичките тия 5 удара. 5 пъти като го ритнеш, повече нито един удар. Колко пъти трябва да ритнеш човека? 5 пъти. За всяко сетиво поведнъж. Майката, като набие детето, да каже, един път, два пъти, три пъти, за всяко сетиво поведнъж, и като го удари 5 пъти, казва, стига, моето пиленце. Даже най-упоритото дете, един учител може да направи опит да прилага. Той ще събере децата и непроизволно за една година и половина, всякога ще види какъв е резултатът. Не трябва да риташ на кое да е място, къде трябва да удари. Не трябва да го удрете на едно и също място. Като дойдеш до ухото, де ще го удариш? С пръстите ще заловиш долната част на ухото. Като дойде до носа, ще хванеш върха, а другото, вие ще го намерите къде е. Даже ако някой път, ако вие не слушате, вие може да ударите. И някой път вие хванете ухото и го опънете, някой път пипате носа отдолу. Боят... Той е един психологически резултат. Той има чисто педагогическо възпитание. Всяко движение, всеки удар в света, тези удари, които употребяваме, те са неестествени удари. Майката удари, но този удар носи живот, внася живот. Казвате, трябва да се бие човек. Ще го проведеш разумно. Ще внесеш нещо разумно. Всеки един удар трябва да носи живот. Този същия закон ще внесете. Някой път в една ваша мисъл може да внесете смъртоносен удар. Неестествени удари са, казвате, от мене човек няма да стане. Той е смъртоносен удар. Аз съм последен такъв голям грешник. Не може да се изправи в света. Вие нанасите смъртоносен удар и действително при това безверие, което носите, вие може да потънете, може да се удавите, но ако знаете как да снемете този товар от гърба си, ще се избавите. Много пъти носите товар, който не е ваш. По изкуствен начин във вашия ум влязъл съвсем чужда мисъл. Някой път във вас може да влезе някоя хипнотическа мисъл, да ви застави сами да се самоубиете. Много хора крадат не от добра воля. Внушена е една мисъл да краде, да върши престъпление. За бъдеще, бъдещата педагогика ще бъде така. След като се хване, апашът няма да се наказва. Но по този апаш ще се намери тази мисъл, през колко души е минала, може би 100, 200, 500 души, които са мислили по този начин.
и ще се заемат да се коригират. Убил някой някого и не само едного ще съди, ще се намерят всичките по този ред, може би 1000 души. Този зародиш трябва от самото начало да се намери. Хванат едного, бият утре друг. Казваме, този свят не може да се изправи. За да се поправи светът, иска се едно разбиране. Религиозните хора, не религиозните, но духовните хора, седи една велика задача в света пред тях. Най-първо, трябва да внесат една светлина в човешкия ум, такава каквато досега не е внесена. После трябва да внесат такава светлина в човешкото, такава каквато досега не е внесена. И трето, да внесат в човешките постъпки такава светлина, каквато не е внесена. Не от нашето лично гледище, но от едно колективно гледище, не онова гледище, което е за нашето общо благо. Ние няма да умрем, ние ще се изменим. Един ден ние ще минем в по-висша форма. Благото на висшите форми зависи от сегашното състояние, в което сме. Сега ние искаме да знаем дали има онзи свят. Сега в кой свят сме? Невъзможно е човек да се освободи от онзи свят. Ние сме в оня свят. От оня свят и хиляди цървули да съдерем, не може да се освободим. Ние можем много пъти да умираме. Ние ще се престорим на умрели, ще дойде Господ и като те бутне веднъж, до пет пъти като те ритне, ще станеш. Какво ще правиш тогава? Как ще умреш? Умреш веднъж, ще те удари и като те удари, станеш. Може 10 пъти на деня да умираш, той дойде и като те ритне, ще видиш, че не се умира. Някой казва, ще умра. Един ритник ти трябва. Казва Христос, в последния ден ще ви възкреся. Казва се там с онази тръба, с която архангел Михаил ще затръби, че каква е тази тръба? Това е разумното. Когато се събуди разумното, всички хора възкръсват. Навсякъде тръби архангел Михаил. Един разбира едно, друг разбира друго. Който разбира, възкресява, а който не разбира, един ритник. Казваме сега, светът може да страда. Светът може да страда, но не умира. Казвате, трябва да се дадат жертви. Съгласен съм с това, но ние даваме безразборно жертви, защото в един дом трябва да умре бащата, трябва да умре майката и всички като умрат, какво ще се ползват от този дом, кажете ми? Под думата смърт, в първоначалния език подразбирам, ще дойдат неестествени страдания за човешката душа, които ще я спънат в нейния правилен развой на развитието. Някой хванал един път обратен на живота. Смъртта е най-страшното. Това е ограничение на човека от свободата. Ти си роб. Нищо не може да вършиш. Смъртта казва, ще бъдеш осигурен. За да се освободи човек от той робство, той трябва да изтърпява. Казвате, да умра да се свърши всичко. Ако човек в смъртта умира, за да се освободи от смъртта, то е право. Но ако от живота умира, за да влезе смъртта, той се ограничава. Ако от смъртта отива в живота, съгласен съм, тогава освобождението иде. Та казва апостол Павел, усилни времена. Усилни времена означават всички отрицателни черти, които са влезли сега в човешката душа. Нека хората са ги родили. Хората са по-добри, отколкото в миналото. Но в тях злото отвътре е излязло на повърхността и по-лесно може да се лекува. Казано е, важно е, когато всеки един казва, че Христос донесъл спасението в света. В какво стоеше спасението на света? Христос казва, ако кажа, че не познавам Бога, ще бъда подобен на вас, но аз го познавам и Неговата воля изпълнявам. В какво седи спасението? Спасението седи в изпълнението волята Божия. Всеки да е изпълнил тъй, както е вложено в него. Всеки знае как да изпълни волята Божия. Отвън може да се дават пояснения, но няма нито един от вас, който да не знае как да изпълни волята Божия. Може да ви опитам и отлично може да ми отговорите всички. Ако ви попитам как трябва да постъпят спрямо вас, ако сте беден човек, вие ще кажете,
Казвам, моля, кажете как да постъпим. Ще кажете, нямам къща, направи ми къща, да се мобилира тази къща. После дрехи нямам, казвате. Да, имам, колкото да поминавам. Една заплата от 2-3 хиляди лева, една хубава градина. Много добре, казвам. Ти може да направиш доброто. Той казва как? Точно тъй, както е направено на тебе. По същия начин, той, което аз направих на тебе, иди и ти да го направиш. Това е твой проект. Аз изпълних, аз направих, каквото ти каза. Къща, къща, дрехи, дрехи, обуща, обуща. Аз не го измислих от себе си. Той, което ти каза, аз го направих. Сега, като дойде въпрос за доброто, направи доброто. Ти казваш, не знае. Аз ще ти кажа. Ти на този човек ще направиш такива неща, както аз направих на тебе. Ти на този човек ще направиш такива дрехи, каквито аз направих на тебе, и дрехи, и шапка. Мога ли? Щом аз мога, и ти можеш. Мога ли, питаш? И въпрос не поставяйте. Човек е в състояние да направи всичко онова, което е вложено в него. Имайте поне тази вяра в себе си. Това е хубавото, благородното. Щом човек изгуби тази вяра, той губи всичкото човешко и търси отвън спасение. Това са условия. Физическият свят е едно условие. Думата е едно условие. Баща ви е едно условие. Майка ви е едно условие. Учителят ви е едно условие. Партията, държавата, науката – това са условия. Същността на вашето щастие и вашето подигане като човек да бъдете полезен зависи от самите вас – да изпълните волята Божия. Волята Божия – този велик закон, който прави човека свободен. Да бъде човек свободен, той трябва да бъде силен, да има знание, да има мъдрост, да има любов, да има живот. Той трябва да има истина в него. И най-после той трябва да е свободен. Свободата включва това. Тогава някой път може да кажете – тъй е, който върви по един музикален закон. Той е музика. Първо силата ти влагаш, в знанието може да приемаш, в силата трябва да дадеш от силата, от знанието трябва да приемеш, от мъдростта пък трябва да дадеш, в любовта трябва да приемеш, живота пак трябва да дадеш, истината трябва да приемеш, свободата пак трябва да я дадеш. Който иска свобода за себе си, никога не може да я намери. Свободата е право на всяко живо същество. Тя е крайният предел, крайното благо, което Бог може да ни даде. То е свобода, но без сила, без знание, без любов, без живот, без истина, свобода не може да има в света. Това разбирам. Тогава хората, като разсъждават, закон има. Може ли да се тури един ред и порядък? Да оставим сега света, понеже в този свят вие живеете. Ще видите, един ден вие ще посетите земята и тя няма да е такава, каквато е сега. Мога да ви кажа кога. След 365 000 години от сега нататък. Земята ще има друг образ. След това време тя ще изгори. На повърхността каквото има на земята ще изгори и всичките хора ще се стопят. Ще се създаде новия човек. И тогава тази земя ще бъде нова, ще живеят хора, и като дойдете тогава, реките ще бъдат кристални, никъде няма да има мъртви реки, и мътни реки няма да има. Цялата земя ще бъде с градини, плодни дървета, много малко животни и рибки ще играят, пред всяка къща ще има градина, хубава музика ще има, и тогава хората няма да ходят на аероплани, но ще се носят из въздуха. Искаш да хвръкнеш, ще хвръкнеш. Искаш да слезеш, ще слезеш, бутнеш ключа и веднага излезеш. Всичко, каквото го желаеш, го имаш. След 365 000 години ще го имаш. Нашите времена, нашите усилни времена. 365 000 години. Това е една анормална година. Ти като живееш по този начин 1000 години, то ще бъде като че ли си живял един ден. 365 000 дни ще бъдат и тогава ще бъде като една година. На 365 дена ще бъдете.
Сега какво ще кажете? Да вярваме или да не вярваме? Вярвайте. Ако не вярвате, горкови, вярвайте, понеже ще бъде тъй. Даже повече ще бъде, отколкото аз го казвам. Нито око е видяло, нито ухо е чуло това, което Бог е приготвил. Тъй е казано в писанието. Имате едно велико предназначение. Не изпущайте настоящето. Сегашния живот трябва да се направи. И тъй последната мисъл. Ние живеем в усилни времена, дето животът на човека е несигурен от всякъде. Много неща не трябва да се казват, защото ще се изплашат хората. Несигурността е тъй голяма, но човек не трябва да се плаши. Ще ви приведа един анекдот. Един българин бил много добър, много добре живеел с жена си, връща се веднъж цял измокрен. Жена му не обичала да ходи за вода и като го вижда намокрен, внася двата котела и му казва: «Хасъл си намокрен, донес два котела с вода». Жена ще настина да се преоблека, трябва далече. «Иди, иди». Той взема, че излива единия котел на жена си и казва: «Сега и ти си намокрена, ти ще идиш да донесеш вода и като дойдеш, аз ще приготвя огъня за тебе. Ще ни намокрят. Ти или жена ти, все трябва да идете за вода на чешмата и да донесете вода. За предпочитане е онзи, който седи вкъщи да донесе вода, а не онзи, който иде отвън. Ние, които сме вкъщи, трябва да донесем тази вода. Ако искаме да ни донесат вода, ще се намокрим. Всеки трябва да усили своята разумна вяра и да гледа нещата много трезво. И той за Бога трябва да има такова разбиране, както за баща. Господ трябва да му е така близък, както баща му и майка му. Господ трябва да бъде тъй близък на душата, както слънцето. Господ трябва да бъде тъй близък на душата, както звездите. Господ трябва да бъде тъй близък на душата, както ябълките, крушите. Господ трябва да бъде тъй близък на душата, както е бистрата хубава водица. Господ трябва да бъде така близък, както е близък хубавия хлебец, който хапваш. Господ трябва да бъде така близък, както чистият въздух, който възприемаш в себе си. Какво доказателство? Че новото учение, което трябва да оздрави душите ви, това е, което ще въздигне света. Той трябва да носят новите хора, тези, които сега живеят. Добри са тия братя. Те вървят по характера на Кайна, но ние трябва да бъдем Авеловци и Ситовци. Те са хората, които ще донесат благото на света. И на онези да благодарим, и те извършват доброто. Те свършиха работата и още малко работа има да довършват, може би 100-200 години. След той казано е, ще направя ножовете на Урала. И няма да има ножове, защото не ни трябва. Аз гледам, някой стражар влезе в църквата, носи ножа в църквата. Всеки офицер трябва да влезе без оръжие. Без никакъв пистолет се влиза в църквата. Казват Христова църква. Отвън имат право да носят. Ако влезе един стражар в къщи, ако домът е свещен, той трябва да остави оръжието отвън. Друго яче е разбойник. Няма какво да убиваме. Щом влезем в училището, ще снемем оръжието. Нима като идеш на леглото, като стражар трябва да носиш оръжието? Външните съоръжения зависят от онова умственото. Злото вътре е в нашия ум, не в оръжението във външното оръжие. То е нашият... Ние треперим за живота, да не го изгубим. И досега има ли някой... Защитаваме, отколкото сега. Казвам, всички трябва да бъдете смели, както първите мъченици. Аз уважавам външните хора, те са хора-герои. Умира човекът геройски. Една похвална черта. Казвам, идеята за Бога трябва да стане плът и кръв. Да мислите тъй, както Господ мисли, да чувствате тъй, както Бог чувства, да постъпвате тъй, както Бог постъпва. Благословен Господ, Бог наш! Добрата молитва. 20-та неделна беседа
държано от учителя на 18 февруари 1934 г., 10 часа сутринта, София, Изгрев.